Нова телевизия Метрополис. Водещият Живко Константинов търси истинския мъж на България. Истинският мъж трябва ли да бъде голям, груб, да бъде агресивен? Трябва да има стандарт не по-малко от 1,75 да е висок, а не да е дебел разстрашен. Тоест, както има стандарт за месото, за хляба да има и за... Да бе, пък много ясно. Срок на годност да има ли? Не бе, Рачков, истинският мъж винаги е извън срока си на годност, тъй като се налага да е леко вкиснат. Трябва да има стандарт не по-малко от 1,75 да е висок, а не да е дебел разстрашен. Да, ама не. Оказа се, че в България имало не един, а цели двама истински мъже. И което е по-странното, и двамата не са от Банкя. За кой мъж истински се сещате в България? Абе, не изчезвани са, може да има тук там, но... Истински мъж, какво ти кажем? Има един-двама. Кои са те? Те са от Самоков. От Самоков ли? Аз ги познавам, бе. На единия прякора му е картофа, а на другия компира. Истински мъж, какво ти кажем? Има един-двама. Кои са те? Те са от Самоков. Зуек, сега как да разберем кой е картофа и кой компира? Ами, Рачков, аз предлагам да питаме някои самоковчани. Разбрахме, че тук има двама истински мъже. Къде са? Двама истински мъже? Просто не мога. Чакаме, не бъркай кашу. Не знам. Двама истински мъже. Не съм вярен. Ей, срамота, бе! Да не си познавате местните забележителности. Разбрахме, че тук има двама истински мъже. Къде са? Не съм вярен. Или тези хора не са местни, или ни изпратиха за зелен хайвер с това. Истински мъж, какво ти кажем? Има един-двама. Кои са те? Те са от Самоков. Връщаме се отново към анкетирания. Дано този път не ни излъжа. А вие вкъщи домакинствате ли? Аз не пипам, само къркам. Ето е голата истина. Това е истинския мъж, който се опитва да отвлече вниманието от себе си. А вие вкъщи домакинствате ли? Аз не пипам, само къркам. Само къркате! По 3, 4, 5 шишета бира по 2 литра. Я ни покажете. Жало вино. Покажете ни. И ядем кебабчета и пръшки. За къде са истинските нрави мъжки без пръчки? Мъж без пръчки е като перде без корниз. Не могат един без друг смисъл. И ядем кебабчета и пръшки. След Самоков водещия отскочи и до Априлци. Там директно попадна на един несъмнено истински мъж. И пей ми песента за хубава любов. Пей ми... Че не фана гамата. Ти по-добре хвани пияното да не паднеш. Кажете ни, тук истинските мъже трябва ли да могат да пеят? Не забравя въпросът, който ми се дава. Зуек, това е моят фаворит за истински мъж. Аз ще гласувам Рачков за предния. Добре. Само къркам. България намери своите двама истински мъже. Дали има още? Не забравя въпросът, който ми се дава.